Що ти пречи, бе, брат? Се подигравате с мене. Роти, верно, роти не ти още така, бе. Ниче, бе. Е, така си оди, брат. Само го извади през кръчова и си готов, ти добре си. Да остава следа за другите. Да. Вие сте, бате, бухути. Хайде, бе, да му е, майка. Е, шо, айде? Мате, ти си, аз ти кам, да не го оправам по-така. Обуви, обувките, слой ми гашите, настро ми се охотките, чупия ми се щеките, аз направо. После вика, качи ми ги ораницата, качи ми ги ораницата. Трябва да се прибира, да се прибира термоса, ай мозди го прибира термоса. Айде прибори му и термоса. После излязал, вика, до каражника, бе. Пробери вътре, върхи, че кола, бе. Ама майката, ти ще прибира вътре до саха. Ей, цел живот трябва да си ни благодарен. Още едно са дете трябва да правиш кого. Е, гледа ти кучето, батко. Леко. Айде, бе! А, добранката е ти прощава, яко трепти да. Аре, пиадно си.